Повече от месец безпарно са хора от русенски квартал. Основният проблем е, че таксите продължават да бъдат начислявани, а възрастни и деца стоят на студено. Това не е първата зима, през която се събират такси за засичане на топломер, без да има изобщо топлообмен. След подаване на многократни жалби, хора от три блока в Русе се събраха и потърсиха екипа ни за съдействие. Вижте! От началото на отоплителния сезон хората от квартал Възраждане в Русе нямат парно. На въпросите им към Топлофикация защо, те все още не са получили конкретен отговор. Писали сме жалби, обаждахме се, казваха ни, че до един ден, до два дни, до три дни проблема ще е отстранен. Като в началото ни казваха да си обезвъздушим радиаторите. Ние ги обезвъздушихме, ходихме, търсихме в средния вход някакъв кран, който трябвало да пуснем. Съответно, парно няма, вече цял месец. Влизаме в дома на Илина и установяваме, че тръбите са студени, въпреки че парното е пуснато на максимален топлообмен. Поради това всички от блока са принудени да се отопляват на ток или да стоят на студено. Сега кой ще ми плати тока, като и скъпи съм сама, пенсионерка съм. Нали, зато имаме парно да ми е по-ефтино, а то всъщност ми излиза по-скъпо. Отоплявам се с духалка. Топлофикация се прави, когато се иска, пък ни го отнасяме. Децата хем стоят на студено, хем разходите стават големи. Освен в блок Първа пролет, в блок Орфей ситуацията е аналогична. Искам да ни помогнете, искаме парно, искаме да стоим на топло, ние сме възрастни хора, с малки пенсии сме. Всичките, както ги виждате, е така, дори работещите, искаме парно, искаме да сме на топло, както сме били преди години. Изпълнителният директор на Топлофикация Русе Севдалин Желев каза пред екипа ни, че до края на тази седмица проблемът с парното ще бъде разрешен.